Здравейте от Модни тенденции! За състезанието искаме да съобщим, че ще напишем още подробности във Facebook страницата ни. Ако някой случайно не може да намери страницата ни, потърсете в линковете. Ако някой това не може, пратете покана на мейли на нея. Аз се пиша Толя Стамбулийска, а тя Станимира Боналова. И темата за днес. И тя е костюмите и прическите за състезанието. Прически. Коска опашка, плитка и какво може? Пустата коса. Няма нужда да се представлявате, да си правите разни. Измислете добра хореография и репетирайте, за да се справите добре. И ни пратете, напишете в коментарите на Facebook. С кого ще участвате, брата и на двама ви. И с коя музика ще сте. Така, и продължаваме с дрехите. Дрехите може да са всякакви. Ама не мислете чак толкова официални дрехи. Служете си, примерно, не знам, някоя хубава блуза или не знам. Абе, както вие прецените. И това беше кратко видео, само за да съобщим за състезанието и да кажем. За дрехите не казах. Да, добре. Аз казах тук. За обувките, нали знаете, не трябва да са с обувки, ролери или кънки. Да. Така, хубаво нещо. В смисъл, ако е горещо, вземете някаква блуза, пак да е за ръкав, такава тънка и служете като мен поло. Така е супер, обаче да е с различни цветове. Вие сте ролери. Така, можете да се дрепете на жилетка и да се сложите на кръста, когато почнете да хладнява и да. И това беше за днес от Модни тенденции. То за това ли? Виж колко време имаме. Добре, но все пак няма какво да кажем за това. Всъщност има още едно нещо. Може да си сложите една дебела шокля от дълклинче и така, когато се въртите, да. Но не ви препоръчвам да си слагате дънки, ако случайно някой включва в танца, примерно шпагат или нещо спортно, защото... Или скачат и... Да, служете нещо, което като клин или някакъв панталон. Да. И това беше. Ако искате още информация за състезанието, пишете под коментарите или във Facebook страницата ни. И харесайте. Лайк! Чао! Чао!